Vicky. Vicky, Vicky. Ελάτε τώρα, ελάτε το καπέλο. Δεν σε βγει μαζί. Play, play, please. We enjoy. Любима, какво търсиш? Ао, че ви да направя това. Отивам. Зайко. Зайко съм. Зайко. Дали ми бъдете ли в тук или не там? Ама Ире, кати ватаре. Кати ватакия, па не морфа. Не мога ватакия. Да.